Ео, здрасти, Крис. Излизам си от зоната на комфорт в 2 часа през нощта след работа. Но темата, по която искам да чуя твоето мнение, е да имаш или да бъдеш. I was born in the city, I was raised on its edges. My pop worked his life when it's complex upon love in its center. If I could live here forever, think it'd be for the better. I love the weather, even though it's fog 24-7. Yo. Здравейте, хора! Аз съм Крис и добре дошли в новия епизод на Общо взето. Да имаш или да бъдеш? Между другото, този въпрос много се радвам, че ми го зададохте, но си мисля, че отговора, който ще дам, може би е малко по-различен от това, което си представяте да чуете от мен. Ей, тук е така, ще си оставя моята тетрадка с записки, за да се подсещам от време на време. Когато създадох този канал преди няколко години, когато започнах работа по него, нямах представа и не очаквах въобще, че може да се събере някаква аудитория тук. Аз много често съм споделял в интервюта и наистина е така, че аз си мислех, че в началото, всъщност, когато кача първите си клипове, най-много моите приятели да ги гледат и след това и те ще загубят интерес и всичко от само себе си ще умре. Но всъщност това, което стана, е точно обратното, че с всеки следващ клип тук аудиторията растеше. И миналия месец бях на кинофестивала в Кан, което е най-голямото кино-събитие в Европа. А всъщност причината да бъда там е, че нашия последен филм, който вие сте гледали най-вероятно трейлер, ако той е качен в канала, един асансьор разстояние, беше избран в една платформа, която се казва Short Film Corner. Там бях за около седмица, което това е, представете си, най-бляскавото събитие, почти толкова може би колкото Оскарите. Съответно там са всички звезди, там са червените килими, там е блясъка, там са папараците, там са опашките за автографи. Зато, например, срещнах Матио Амалрик. Има французи, да, е много сложно име. Който е актьор, който аз много харесвам. Фално на съседната маса вечереше, ми подписа едно лище. Но, да се върнем. И цялото това нещо, цяла тази слава, целият този блясък, цялото това усещане на ексклюзивност, нали, всичко това е толкова пристрастяващо. Беше много интересна гледка, всъщност, последната вечер вече, след като беше свършил фестивала и всичко беше приключило, и да видиш, че целият този блясък след края на вечерта си отива. И на сутринта завиват обратно червения килим, махат загражденията, свалят завесите, звездите си отиват и всичко свършва. Ти в един момент осъзнаваш, че ако смисълът на живота ти е да имаш слава, да имаш пари, да имаш блясък, да имаш всичко материално, което можеш да пожелаеш, всичко това не е вечно, то губи смисъла си, то не носи удовлетворението в живота, според мен. Да, да имаш пари е страхотно, смисъл, аз много бих искал сега да мога да си позволя да си хвана един частен самолет и да отида в Лос-Анджелес. Това би ме направило щастлив в момента, абсолютно, да. Ако има някой, който може да ми даде и милец, не, и така да си разходи. Но въпрос е, какво следва след това? После аз отново трябва да търся нещо друго, което да ми пълни смисъл в живота, и е постоянна една гонка, в която ние никога не стигаме до нещо, което реално слага на мястото, на което сме създадени да бъдем, ако това е центъра ни, нали, ако са някакви материални неща. И си спомням първата премиера на Да се изгубиш нарочно, когато разпродадохме целият киносалон на Дом на киното за по-малко от 24 часа, след това направихме втора прожекция, защото билетите свършиха и нея я разпродадохме за 2-3 дни. И си спомням момента, в който ние показахме филма, филма свърши, започнаха надписите и публиката изригна. Спомням си няколко месеца след това, ми писа едно момиче в Инстаграм, която ми разказа своята история. Тя живее с нейните родители, те изключително много се карат, съответно цялата атмосфера в къщи е много изострена, тя не се прибира след училище с голямо удоволствие, защото знае, че в къщи я чакат просто скандали. И ми написа, че всъщност искаше да ми благодари, че когато качахме епизодите на Да се изгубиш нарочно, всъщност това е било единственото време, в което те заедно са се събирали и са гледали тези епизоди и са се забавлявали и са си прекарвали супер и са били заедно
като едно семейство. И когато ми разказа това, аз останах без думи. В момента аз не си спомням как се чувствах, когато публиката на премиерата ни беше на крака, но все още си спомням как се почувствах, когато прочетох това съобщение. И с това завършвам моя отговор и този влог, че по-скоро тук е смисъла. Не да имаш славата, не да имаш парите, не да имаш някакви неща, които днес са тук, утре ги няма, а да бъдеш. Да бъдеш някого за някой. И това не мисля, че е депресиращо, ами напротив, е изключително мотивиращо, защото това означава, че всичко друго, което е ценно в живота, е безплатно и всеки един има достъп до него. Да оставиш отпечатък в живота на някой. Всичко това е на една ръка разстояние. За всеки един. Важно е да имаме цели и да ги следваме. Вие знаете, че смисъл имам неон, който пише хъсъл, нали? Аз не съм против това да следваш и да бачка здраво и да имаш цел и да, нали, абсолютно да си готов да дадеш всичко за не. Напротив, това е за мен е страхотно. Аз се опитвам да живея по този начин. Въпросът е каква е целта ти? Ако въпросът е да имаш или да бъдеш, може би да бъдеш. Не знам. Какво мислите вие? Това беше всичко от мен. Благодаря ви много за гледането. Отново, ако искате да се включите с някоя тема, въпрос, вижте какви хубави разговори стават. Пратете ги директно в мой инстаграм, Крис Захарев, като се видим следващия понеделник и, много важно, следващия вторник, когато е лонча на Храбър, следващата страница на моя живот. Надявам се. Ще видим. Това беше всичко от мен. До скоро.